се тръгна бавно, направо към оня неизвестен бряг, към оня бряг отсреща, до който някога така мечтае да доплува. Благодаря на двете дами, аплодираме ви. И сега имам удоволствието да ви представя следващия участник-рецитатор. Това е Иван Найденов. Заповядайте. Едно стихотворение, което държа да кажа. Третият път. Има път наляво, път надясно. Аз избирам третия. Двата са изпитани и ясни. Аз избирам третия. И не вярвам аз на двамата спасители. Аз избирам третия. Може да са единствено добрите. Аз избирам третия. Вместо мене някой там решава. Аз избирам третия. Друг готов е всичко да ми дава. Аз избирам третия. И макар че ще умирам още много пъти, аз избирам третия. Сякаш чувам двоен е врагът ти. Аз избирам третия. Благодаря на Александрина Саханова. А сега ще ви представя Иван Кенов. Иван Кенов се казва. По-близко микрофона до стата. Имате ли ги написани? Една книжка, прочетете. Жителство. Три оритници застанаха над мене, земя, държава и родина. Погледи над мен и студени бяха цвет, пронващи богати. Той е минал първата през толкова води. Черно за мен морето, за него златно. Защо прият дошъл, щом тук няма да седи. Аз предлагам още днес да го връщам обратно. Аз не зная, казва втората, за какво ли е дошъл. Но понеже е пристигнал към макърки, е потребен. Аз ще направя да живее един могъл, но да бъде временно. После двете замълчаха, стигна с третата ръка и дори не проговори. Аз разбрах, че ще живея. Да, последна решава и къде до кога. Нека другите оричат, аз съм само ней. Кой е там? Тият ни участник е Иван. Заповядайте, господин Марев. Той си носи собствена музика някаква или? Добре. Добър вечер. Ще ви изпълня Христото створение на Тома Кройко. Градът седи на пясъка, хвърлен от вълните. Като разпъсан кораб по обзорна
търси невидимото. Заробен в печените, доплувал от далечни, загадъчни страни. Изгнили са коравите въжета, прелитат облаци, подобни на платна. И вместо мачти, крайбрежните дървета изправят се по пътя им, като стена. На дъното рождясалите котви са се превърнали отдавна на скали. Равна палубата днес е локва, която падат солените мъжи. Заминали са другаде мъжете, които от бурята брегът спаси. И пак пътува в едно последние. Греблата и пълзящите луси. Градът простае като пепел след пожарите, разпалвани от ненадейни ветрове. И много пъти в тях изгаряше и тъй живя не дни, а векове. Градът не пази нито име, нито спомен и постепенно морето се изтри. Превръщаше го в леден блок през зимата, а лятото в полуизронен трит. Градът заливаше го всеки ден водата и толкова неща успя да заличи. Остави само сол, която из златните зърна на гроздето горчи. От много време не съм писал стихове, а уж съм край морето. За риба ходя, която после такава ми е работата, до късно през нощта почиствам. Понякога забравям отпадъците да изхвърля и уморен заспивам. Тогава, като бели привидения, над ков поклук се спускат гларуси и сякаш изстрели, плющят крилата им, когато с рибешка глава човката се издигат нагоре и се изкупват в мрака. На сутринта старателно почиствам, а те кръжат край мене и още дълго наоколо се носи юдливият им плач. Понякога, но много рядко, на земята, върху засъхналата черна кръв, намирам оставено от тях перо. Как мога да не пиша стихове? Едно перо ми трябва, а този залив ще ме мастили. Ще пиша тъмно или светло-синьо. Ще пиша дълго. Щом допиша и последния си стих, ще сляза долу. Само пясък там ще е останало. От пясъка ще тръгна бавно направо към оня неизвестен бряг. Към оня бряг отсреща, за който някога така мечтаех да доплувам. Марик. Сега имам удоволствието да ви представя следващия участник в конкурса. Това е Борислав Янчев. Благодаря.